на Ники Секси Танца. Здравейте, Манда, това е Comedy Club Podcast, аз съм Иван Кирков. Аз съм Секси Танца на Ники. Калина. Аз съм Тони. Ами, пичове, Тони и Калина са наши фенове, които живеят принципно в щатите, но обмислят да се върнат в България. И имахме доста въпроси към тях. В предния подкаст зададахме най-тъпите, а сега е време за готините въпроси. Така че, Ники. Ами, те, първо да кажем, те живеят некъде, ами във Флорида, Майами. Така че първи въпрос, който като го чуе това нещо, ние загаднахме за, говорихме за ураганите и така нататък. Но колко близо сте били до крокодил? Хапал ли ве крокодил? Колко... Ники, ако ги е хапал, щеше да разбереш, брат. Щеше да се вижда. То от масата не се вижда. Да бе, колко е нормално това с крокодилите там да са част от ежедневието? Колко близо сме били до крокодил? Супер близо сме били, но не по... Не до жив крокодил. Не, до жив крокодил, но... Взимали сме такава от тези airboats, които са с извън бордовия двигател с огромна перка, дето са в блатата. Надуваемите лодки с... Те не са надуваеми, те просто с плоско дъно, метални и отзад имат някакви супер мощни такива V8 двигатели с някаква перка. Виетнамците като ги нападат по филмите с точно такива дето ход. И какво? Такъв смисъл. Излизали сме с такава лодка, аз лично не съм бил с Виждали сме умрял крокодил на магистралата. И сме виждали близо крокодил в природа. Значи, хора, представете си, тук в България пътуваш по магистралата и кажеш, окей, някой е блъснал катерица. Или ще сляза да се изпикая. Ще вървиш, караш си и гледаш, крокодил. Ще сляза да се изпикая, Ники. И само крокодила скача, шат! И си викаш, ох, добре, че ме е помахна. Иначе ще стане фан. Това ми прилича, както в Африка, нали, като пътуват и гледат, тук си спи лъвче, нали, такова. Добре, ама често ли... Не е надали както на сафари в Африка, да речем. Често има статии по вестниците, как, примерно, влизат в двора на някоя баба или влизат в басейна. И това не е нещо. Обаче бабичките там са твърди, такива вземат метлата, бам, две метли в главата на крокодила и т.е. Мисля, че си има такова звено специално, които отиват и ги излавят и ги връщат. Нали, или в, другото е в туалетната си появи змия. Не знам как, имало ли е често наистина такова нещо? И постоянно има снимки по... Брат, змията, не знам. Седиш, седна си на кенефа, четеш си вестника и бам! Потъшат сте една змия. Се разбрали защо се прибират в България. Да. Добре, а другото... Мисля... Чакай само за да видим за това, защото той има хиляди гадинки. То не е само крокодили. Акули. О, най-гадното. Това е за боми. Кое е най-гадното? Това е за боми. Боми има летящи хлебарки. Как летящи вече? Летящи летят. Ужасница. Мен е влизала в устата един път. В устата ти хлебарка ли вече? Докато си пиеме най-кротко с си приятели в двора и ми нещо... Говорим такова и само... Майко... Ние веднъж влезе у нас, аз тук живях сама. Тя влезе, прилетя и аз спах в колата. Докато на другата страна извиках някой да дойде да я махне. Не си го представите, че е нещо толкова често или на рояци? Напротив, или доста е често и е голяма гадна хлебарка, която колко е, лети. Последния много път, ме видя, кефи как беше. Не се съгласяват с дракулаче. Виждали сме много близо крокодил. Не, верно. Хлебарки постоянно идват. Не, няма никъде хлебарки. Има много хлебарки. Летящи. Има, но рядко ги добре, виждаш. Добре, явно има много гадини, змии, всякакви неща. Вие ходите ли сред природата въобще? Аз не бих ходил въобще сред природата. То няма, в то няма природа, братле. Е, там нали Глендейлс имаше Everglades. Да. Там са дагнали крокодилите, но то си е... Значи, Южна Флорида е една... Един дълга земя, може би, да речем, остров. Около 100 километра. Широка е 20 от океана до Everglades. И другото всичкото е... Everglades. И всъщност парк. Флорида, те най в океана частите, които са от Флорида, е супер близо до Куба. Нали там Флорида Кийс, които са там. Keys, да, Keys. Там е много красиво, между другото. Да. Са мини бели пясъци. Предполагам, сте ходили в Куба. Не сме. Не сте ли? Не сме. Ни приятели хориха и малко първата вечер, като влязаха в Airbnb-то, ни пращат една снимка на някаква празна бутилка от ракия. Бургас 63. Бургас 63 в Airbnb-то, да. Празна бутилка. Бургас 63 изнасяме за Куба.
Явно или някой евалата. Да. Или, евалата. Някой, или някой турист българския хора и си е казал, чакай брат, аз ще взема и ракика малко с мен. Добре, акули срещано ли е в океана там има? Да. Има редовно. Лятото сега по-често се среща, защото океана почва да ври и кипи. Става топло, много топло. Идват по-наблизо. Почти всяко лято има поне по един случай между Майами и Палм Бич, и ние нали сме горе-долу по средата. Някой да бъде атакуван от акула и да бъде нахапан. Добре, нахапан или поизяден? Нахапан не съвсем изяден. Поизяден. А с всичките тези неща, вие самите, като обикновени хора, които и не са свикнали на това нещо, доколко се притеснявахте е така? Аз се притеснявам от летящите хлебарки, главно. Другите неща баш не ме... нещо, което най-малко може да ти навреди човек. Но от всичко, е което изредихме, хлебарката най-малко ще ти навреди. А тя ти най-много... Тя е най-страшна. Акулите няма да ходя, могат да не ходят в морето. Крокодилите няма да ходя където сте, но хлебарката тя ще прилети до мен. Тя ще дойде при теб. Тя ще дойде при мен. Добре, добре, да. Добре, значи най-голямата опасност е от тези, които не им пука да дойдат при теб, Ники. Човек, аз крокодил, защото чета постоянно, нали, идват някакви новини до тук, нали, дете му отхапаха ръката, някакви такива неща. Има, има. Това аз бях чел за Дисниленд, че две и някоя си година в Дисниленд едно дете го... Обаче то не го е взял тук така крокодила. Това дете е прескочило оградата, отишло е да си играе там, където пише внимавайте, не си играете, има крокодили. И крокодила го е... Си е поиграл с него. Всъщност, да. Да, брутално е бил. Ти си там от 17 години. Да. Един път заваля ли сняг? Е, не. Не, при нас, в тази част не. Мисля си дали имаше една година, дето в северната част на Флорида мисля, че прилетяха някакви снежинки. Аха. Но то там е съвсем друг климат. Нали? Да. Ние където сме в тази най-южната точка, там си е тропичен климат, докато 95% от Флорида е субтропичен. Ние нали говорихме, че при тях зимата е сезона за море. Да, сезона за... Не, не, да. Но знам, че примерно във всеки щат почти имало някакви нали, катаклизми. Моменти. Нали. Да. Имаше някаква статия, че е валял сняг в Майами, но то е било доста отдавна. Да, преди не знам колко... Тоест ти реално ти като се прибираш лятото, ти отгоре до 17 години не си виждал сняг, не си пипал. Да. Аз съм виждал, да, но ако си бях във Флорида, значи аз карах камион до миналата година, не знам дали ще продължа още. Това е друго нещо, с което нали, се занимавах. Тъй, че сняг съм виждал, защото хода навсякъде. Но ако си бях седял във Флорида, да, нали, през цялото време, не, нямаше да вести. Сега, малко преди да започнем този подкаст, ние го снимаме извънредно, защото зачекнахме между двата подкаста и изговорихме тук най-забавните неща, които така. Говорихме и за цялото напрежение, за избори, за неща, които ги плямпаме адски много в България, а сме толкова далече от тях. Това е примерно Тръмп. Всеки един българин вече си говори за това, има си мнение, обаче по никакъв начин не се е докоснал до Тръмп, до тези неща. А тук имаме един избирател на Тръмп, който за малко да подпомогне неговата кауза и да се опита да направи Америка great again. Кажи ни твой допир с Тръмп и това, което ни разказа ми беше много интересно всъщност за гласуването. Да кажем на зрителите за случката с моята грешка в избирателния процес. Да. Той вече е гражданин и може да гласува в щатите и... И 2016-та, когато трябваше да се избира или Тръмп или Хилари Клинтон, и аз отивам където трябва да гласувам и знам колко е важно да не избирам Тръмп. Не, че Хилари беше много по-добър избор, но както и в България да изберем по-малкото зло винаги, и аз така, но както и да е, има една бланка, в която има името Хилари Клинтон и Доналд Тръмп и срещу всяко име има едно кръгче, което трябва да се запълни. Аз си казвам сега, трябва да внимавам кое кръгче ще попълна. Попълвам го, гледам го и аз съм сложил за Тръмп. Така както и да е, отивам там при лелката, дето надзирава. Викам, сгреших тук теста. Дайте ми друга бланка. Уверих се, че ще унищожат пред мене старата бюлетина да не
да не се използва допълнително, та така за малко щях да избера Тръмп. А много ми стана интерес, защото казваш при лелката. И там ли има червени бабички, които седат и всичко да, надзирават? Да, и там нещо такова. Значи няма избягване от това нещо. Но беше машинно гласуване по начин, по който тук се опитват, нали, да прокарат. Ами какво означава машинно гласуване? Това, дето пробиваш, имаше едно ли? Защото спомням... Ами това беше една, представете си, една голяма... Нали знаете, копираните големи машини в офисите, нещо какво представлява. Добре. Значи прилича на нещо такова. Голямо квадратно нещо. Да. Попълваш бюлетината. Бюлетината е доста голяма, може би А4 формати и се сгъва даже. Добре. Като се приключи, просто има като, как да го наречем, като дупка в машината, която е, пускаш го, то си я засмуква и си я прибира и това е. И машината е заключена. И после всичките тия машини, пълни с бюлетини, mm-hmm. се отнасят вече някъде и там. Тоест, то пак отварят. Е ръчно гласуване, ама с машина. Еми... Аз така си, защото машинно гласуване си мисля, машина... ти цъкаш някакъв ап, цъкаш за кого искаш и то ти казва кликни на то, който ти харесва. Това може да е някакъв друг вариант. Това беше, в смисъл със сигурност, като се вкарва това нещо, някъде се отчита вече, че може би онлайн качва някаква информация, mm-hmm. тази машина. Не знам. Ясно. Добре, как си го поиска това нещо обратно? Като го сгреши, как ти го върна брат? А отидох и казах, ми сгреших. Ти не си го бил сложил вътре. Не го бях сложил, не. Това е първият въпрос. Там имаше още 20 въпроса там за общински съветници, шерифи и така нататък. И шерифи, гласувате си за шериф на акаунтите. Е, бас. Абе, като каза за шериф, мен ми е много интересно, защото нали, по цял свят Америка е пословична с това с така наречения бруталните полицаи, които са... Има ли си ти до сега някакъв досег с тях, реален, и какъв ти е твой личен опит? Има една случка, дето може да се квалифицира като така, въпреки че нямаше физическо насилие от полицията към мене, но имаше неправда, да речем. Значи излизам от нощно заведение, чакам тогашната ми приятелка да излезе и един полицай, понеже пил съм, изморен съм, малките часове на денонощието е това, просто клякам, за да не съм прав. Няма къде да седна, клякам. И е трева, тревиста, такова. Идва един полицай и казва... Склотинг Слав, значи наистина е типично това за славянето. Добре. Склотинг Слав, за първи път видях, че наистина го има в България. С Боми отиваме до Перник и... Значи, влизаме в града и гледаш от тук на клякали 5 си говорят, от тук на клякали 3 си говорят. Викам, наистина го има това нещо. Да. И какво? И съм клекнал си в тревата. Клекнал съм в тревата да си отморя краката, нали, да не ме бъдат краката. И идва един полицай и вика... Както си се кляка, принципно. Да, вика, ти пикаеш. А там да пикаеш на публично място... Знаете, легално. Рейтинг директно... Директно в панделата. Да. И викам, не бе човек, как съм пикал, изморен съм, нали тако. Я ела тук ръцете на това, джоби ме, извади ми телефон и глупости и всичко. Но ти не си със свалени гащи. Не бе, да види какви свалени гащи бе човек. Извади ли ти на работа да видя ли мокър? Аз му викам, докажи ми, че съм пикал. Сега дали ще го такова, ще го близне. Как ще докажа, не знам как ще разбере. Както ти... Викам, докажи ми, че съм пикал, не съм пикал. Не, ти пикаеш. А я викам, не съм. И сега не знам какво ще стане. Другото клекнал по-скоро да се срава, отколкото да съм пикал. Да, това по-лесно ще се докаже. Кой пикае, клекнал за Бога. Иване, той сега го обяснява така, защото е трезен. Тогава е бил пиян. Не съм пикал. Абе, Ники, Ники. Онзи не дискриминира, бе. Онзи не дискриминира. Той знае, 50% от човечеството пикаят клекнали, 50% прави. Няма други белези външни, по които той би решил. Дали. Абе, Ники, знаеш как изтрезняваш, като някакъв полицай ти говори, като не знам, си го миналата такова. Година имах опит и стреляваш много, много бързо. Царе вода. Особено в ареста, като влезеш, няма... Чакай малко, ма ти преди американските малко... Чингета, друг. И ти преди малко каза, влизаш в панделата. Какво значи? Ако ме хванат аз да пикая, ще арестуват. Ще ме арестуват, но ще получи някаква условна. Няма да отида не, в... Не бе, в джейл. В джейл, да. Джейл. Добре, ти си влязал в джейл, реално да. В Царево. Ще пренощуваш. Окей, добре.
Ще пренощуваш и сутринта ще трябва да извади някой. Макар че ако си пикал на, примерно, в този филм Horrible Bosses, беше пикал пича в детска градина. Той се е напил и е пикал в детска градина и там имал деца и директно за... за това пикал. За indecent exposure, нали, ще, да. За, че се показваш. И какво стана? Ага. И какво стана? И звъни ми телефона. Обажда се... Чакай, извиня, ще те прекъсвам. Аз сетих перфектния начин да му докажа, че не си пикал. Ако съм пикал, няма да мога да изкарам нищо в момента. Обаче, ако ти изкарам една голяма струйка е така, пикае 20 минути, много ясно, че... Освен ако си като кученцата. Кученцата, те си препикават 20 места и си пазят. Да, не, не. И той ти казва, окей, дай да видим, ако не си пикал, ще имаш. И ти почваш да пикаеш, това е арестован. И какво стана? И какво стана? Идва. И какво стана? Звъни ми телефона в този момент, той го извадил на капака на колата там. Аз съм с ръце на това. Моят телефон звъни. Вика, кой се обажа? Викам, приятелката ми се обажа, може би да ме пита къде съм. Аз си чакам да излезе. Да не да е помислил, че организирано пикаене, организирана група за пикаене някакъв. Слушай, сега какво стана? Значи, явно тя е казала, кой е това? На телефона. А той вдига? Той вдига, да. Той вдига телефона. Има ли право ти вдигне личния телефон полицай? Явно да. Не му пука. Дрея му. И какво? Въобще не им пука. И какво? Дига? И го чувам той да казва It's the police. Нали? И тя явно му се е смяла нещо. Вика, такова, да, защото, е баваш да, се. Да, да, така. И обаче... и тя нещо каза сега. Да, ти се е баваш, той си на пика. добро, добро, добро. И така да е, тя излезе в крайна сметка и най-нещото, което ме издразни, беше, че не изпроводях, защото отпускаме вече. И такова, вече отдалечаваме се един от друг и той се обръща такъв и... Аз знам, че ти пика. Като малко те. И аз пък майка ти, да, нали. Много, много ме издразни, много ужасно се държеше. Нямаше никакво основание да... А забелязали сте, че всяка държава си оказва, то само тук при нас е така, а само тук при нас полицаите са по-агресивни? Не, въобще не е така. В щатите е много по... може би да кажем и на всички, които си мислят да ходят там. България е 100 пъти минимум по-сигурна и безопасна държава, отколкото щатите. Значи ние живеем на много хубаво място, много близо до плажа и въпреки това на няколко пресечки от нас... Може би всяка седмица има убийство. Е, това за тая криминална такова в щатите ми е било много странно, защото винаги сме си казвали, то тук е, нали, ужас, има криминални прояви, не знам си какво. А в щатите винаги, особено ако четеш за големите мегаполиси, за Ню Йорк, там винаги го дават за пример като мястото с най-голяма престъпност, с брутални брой убийства. В Ню Йорк, особено 90-те бях чел, че да, имало е някакви по 5, по 10 убийства всеки божи ден в един единствен град. За щастие сега се е хванало това в някакви рамки, но въпреки това пак има много престъпност. Как си обяснявате, че тази уж полицейска страна, уж много контрол, уж такова има толкова силна престъпност? И по филмите постоянно гледаме за Breaking Bad, любимия ми сериал, който е за наркотици и така нататък. Ако беше толкова сигурно и толкова полицейско, нямаше да има, никъде нямаше да може никой да си вземе наркотик. Има много голям проблем с наркотиците и тези предписаните painkillers. Prescription painkillers, да. Там можеш и легално да си джънки. Еми, да, с легални, но по нелегален начин придобити. Да. Добре, смятахте ли, че ако примерно нямаше право да притежаваш оръжие, убийствата щяха да бъдат по-малко? Защото аз дълго време живях в Лондон, там нямаш право да носиш пистолет, но пък там са страшно много такива стабингс, нали, които има. Това го има постоянно. Там се убийства, но някой наръган с нож. Еми, въпросът е, че вече те ги имат оръжията. Смисъл, как ще им ги вземеш? Ще ги вземеш, да. Как ще ги вземеш? Не само това. Оръжия, бандита, който убива, той ще си намери оръжие. Пък граждани, на който се защитава, няма да има оръжие. Да, това е едно, един от доводите е това, нали? Точно това е, което казва. Ама, кажи ти.
Не, сетих се, нали, имаше протест в Мичиган сега наскоро по време на пандемията и те отидаха пред общината всичките с пушки и пистолети да протестират. Да протестират. Това е много страшен протест. Това е едно филм от Дивия Запад, гледащи през шерифа всички да му искат обяснение. Ами една от причините да има в Конституцията право на носене на оръжие е за да може народа да възстане и да смени узурпаторската власт в един момент. Защото, ако се забравят. Ако се самозабравят. Защото, нали, всъщност така е възникнало щатите, като властта великобританската са се самозабравили, налагали са им твърде жестоки данъци и така нататък, и те вече въстават върху това и не са имали право на оръжие, им е било много трудно да се организират. Идеалистически оттам идва правото на оръжие. И сега представете си пред парламента тия 5000 души, които пред това Народното събрание и пред Министерски съвет да са въоръжени всичките до зъби с тези американците. Те обичат тези тежките оръжия. Да. AR-15, AR-15. Примерно. M-16-ките, някакви магнуми и така нататък. Няма да може въобще по такъв начин да се случват нещата. Вие имате ли приятели въоръжени? Да, доста. Кой? От българите ли говорим? Да, да, да. Кой? Има. Никой няма. Ей, Крум, имам един много добър приятел, който е лицево-челюстен хирург. Стана в Щатите. Той си има револвер и си ходи с него абсолютно навсякъде. Ходи с него? Да. Аз мислих, че не е позволено да ходиш по улиците с това оръжие. Значи има разлика. Това е concealed carry или беше? Точно така. Concealed carry, то е това, което той има. Тоест, ти можеш да го носиш със себе си, но не трябва да се вижда. Аха. А в някои щати е точно обратното. Ако имаш лиценз, задължително open, трябва да се вижда. Open carry. Да. Е там. Тогава трябва да имаш пермит. В Тексас може open carry. Значи може да си ходиш с кобура така и той да се вижда и да си ходиш така. Пишете, тексасци, доколко е вярно това, бе, човек? До много. Доколко са такива изроди с шапките и с пистолетите и не, въобще това, да не им това пука? Това с шапките даже мисля, че повече така, този образ е повече на мексиканец, отколкото на тексасец. Примерно с шапките и с бутушите и такова. Има го много. Чак с шапките не толкова, но задължително бутушите, кожени големи бутуши, така заострени, нали... Прети, това е огромен стейк за обед. Оклахома, Тексас. Там съм го виждал това, нали, много. Ню Мексико, може би там пък, южната част. Да. Но. Да. Аз друго, което винаги ми е било интересно, често имате ли такива масови убийства във вашия щат, примерно случва? Приемате ли го като нещо нормално вече? Защото за миналата година, по-миналото, имало над 300 в Америка. За съжаление. 300 шутинга? Не, не, масови, които има повече от няколко човека убити. Някой идва и почва да гърми. И защото в България някой да отиде просто да почне да гърми така хора, до сега аз не съм чувал, нали? Просто не, е така да влезе в мол. Аз не знам да има. Доколкото в Америка някой да почва... Америка е много голяма. Човек, и Германия е една трета от Америка. Колко пъти си чувал в Германия, имаш един път в Ерфурт един, който просто взе да откачи. Да. В Европа, колко, Европа колкото Америка. Колко пъти чуваш за човек в Италия отива... Европа отивам... даже е по-голяма, да, прав си. Това, и... това наистина е как черта, го обясняваш само, това? На, само, как... на, само на щатите. Еми, ненормални... Ма и тук има луди. Ма нямат достъп, достъп, значи, до пистолет. Няма достъп тук. Докато като гледаме такива изроди като Joe Exotic, примерно, които тук в Европа няма как да, да вирее това чудо. Вие гледахте ли го? Да, Joe Exotic. Пълен идиот, пълни изроди, имат достъп до милиони долари, имат достъпи до коли, оръжия и всякакви такива безумни. Как си стреляше в двор такова с някакви кукли и такова и той си прави предаване, което всяка вечер пънча е да стреля в тая неговата... Да, а те сега намериха в не... където е била неговата зоологическа, да. Там намериха човешки останки. Ох, не са ужас, преди няколко дни четах. О, и бах ти изролите са това. Добре, бе, значи... ти с твой приятел Крум, сядате да пие. Крум пие, нали? О, да. Добре, носи го пистолет. В един момент, като прекали, не се ли притесняваш, сега ако Крум откачи? Не зваря да пуцае тук. Добре, има, ти има го винаги. Твой приятел с каква презумция го носи този пистолет? Да се пази от някого ли? Едва ли толкова... Е, да, основно да. Зато какво друго би било? Идва някакъв генг да го обира и му вари от тези малките ножки. Вари му казва, дай парите. Крум, само чакай.
Даже... точно, точно наскоро даже си говорих с него, нали, дали са го спирали полицаи. Нали, какво, защото има си процедура, която трябва да действаш, нали, ако полицаите много ги е страх и те стрелят от страх и ще убият от страх. Mm-hmm. Стрелят на месо. Трябва да кажеш, значи по принцип във Флорида не е задължително да не трябва да им съобщиш, не е нужно да им съобщиш, че имаш оръжие mm-hmm. в колата. Не е нужно. Но е желателно. Нали? И тогава вече да чакаш инструкциите на полицая да каже, нали, той ще иска да го види, освен всичките ти документи. Примерно, ако ти е в жабката, ти ще му кажеш, нали, документите и пистолета са ми в жабката, нали, как искате да процедирам. Да, защото той не знае, ако им ги даш, дали няма да извади пистолет. А, така. Да. What the fuck? И това са различни закони, всеки щат и ти трябва да... Да. А представи си, ако трябва да пътуваш с кола между всичките щати и трябва да пренесеш пистолет. А, добре, твой приятел или чувал ли си за човек, който има пистолет и присъствието на пистолета го е спасило от нещо? В смисъл, бил е нападнат, извадил го, не са се отдръпнали. Не, нямам такова, не. Защото... Не, аз се сещам само за този приятел и за още един, който имат. Със сигурност има и други, но просто не знам. Аз съм попадал в ситуация, когато трябва да го извадиш, обаче пък ти тръгнеш да извадиш. Не, попадал съм в ситуации, в които разсъдъка ти казва, тук трябва да извадиш пистолет и да се пуците. Обаче, ако тръгнеш да вадиш пистолет, всички сте ще ли да измрете там, така или иначе. В каква ситуация си бил ти, Иван? В такива ситуации, в които наистина е много страшно положението и ти ако имаш, е момента да такаш. Просто казвам. А, но, в София или? Не. Но... искаме да чуем вече, няма връщане назад. Yeah. Измисли. Но не казвам, че съм имал пистолет, не казвам, че съм варил. Казвам, че съм бил в такава ситуация, в която ако имаш, е момента да вадиш. Но ти, аз съм чувал от мои приятели, които имат оръжие, имат обучението и така нататък, те казват, пистолет не се вади просто. Пистолет се вари само ако ще когато се използва. Когато си готов да го натиснеш. Само ако ще се използва. В противен случай не се вари пистолет. Чакай, идва някакъв с ножовка и те заплашва. Много си, че го изважда да го сплашиш. Не. Само ако си готов да гърмиш, само чакай, тогава го вариш. Защото не... пистолета ти извариш ли го, тук тръгва обаче обратната агресия. Докато той само те е заплашвал, вече той се страхува и за своя живот. Не, Иване. Разбираш, има го много... Идва човек, който иска с нож да ти вземе парите да те обере. Той не мисли, че ти си въоръжен, затова ще го използва ножа, дори деца вика, може да те наръга ти взема парите. Обаче ти изваждаш пистолет. Той си казва, факт, той има пистолет. Хипотетично по-детски е така казано, Ники е много прост казуса. Иване... Реално в реалния живот, ти ако не смяташ да гърмиш, по-хубаво му дай парите си и да се маха, защото в противен случай ти гръмнеш и го... Стават много добре, сложни ситуации. Чакай да зададем въпроса как е в Америка. Тръгва човек с мене, примерно иска да ме убира и е с нож. И аз извада пистолет, кажа му back off, нали? Той не се отдалечи. Ма искаш ли той да ти даде неговите пари или не? Не, нищо. Той тръгва и той вика, мисля си... Ма Ники, ти как си го представяш? Той идва... дай с парите, нали? И ти вариш и извиняй, бам и се тръгва. Не стават така нещата. Това първо е изрод, той идва, но вадите ножа. Къвто и да е израз, изважда нож. Ако ти го изказваш пистолет, ще избяга. Най-вероятно ще избяга, но той също така вижда и ти в какъв човек си, какъв страх си. Ти не можеш да си някаква путчица да извадиш пистолет. Ако ти да си путчица и извадиш пистолет, значи го използваш то пистолет. Защото ако си голям пич, ти може се защитиш и без пистолет. Но ако си путчица, ти го взимаш да го използваш. То ако е изрод, варенето на пистолет казва, значи то нож вече трябва да се ползва. И така нататък. Но срещу... Иване, Иване, какво ти става? Ники. Ти как си представяш? Ти си представяш, че онзи ти докато вадиш пистолета, докато го насочваш към него. Иване, някой идва с нож към тебе, ти вадиш пистолет, той си каже, той няма гърми, чай да продължа с ножката. А, между другото, зависи какво пък излъчваш ти, като докато държиш пистолета, може да реши да си почете и да се нафърли с ножа, ако мисля, че няма стреляш. Добре, и аз го застрелям. Много хора, които познавам, ако тръгнеш да им вадиш пистолет, само ще ги насъскаш много здраво срещу теб. Принцип, да.
Това е със сигурност ти го казвам. Иване, ако някой ми изкара пистолет, аз не го знам то какво ниво лудост е. Това си ти. А този, който е тръгнал с нож, този, който е тръгнал с нож да си рискува да влезе в затвора, защото ще вземе 50 лева кирливи, той е голям психопат. Това трябва да го знаеш. Значи, той явно има повече опит с нож, отколкото Ники Банков има с пистолет. Тъй, че Ники, не седи въпроса така, както си го представяш. Ако ми кажеш, аз ако бях мега трениран с пистолет и така нататък и така нататък, ще му го изваря обратно, тогава ще кажа добре. Обаче ти да ми кажеш, Ники Банков, да ми кажеш, то брат, аз ще му изваря пистолета, ще му взема ножката и парите ще му взема и ще го набия. Е, това са пълни глупости да ми го говориш. Това аз може само пълен лейк да го говориш. Аз мисля, че ти говориш. Човек, ти изкарва ти пистолет. Това те убива на място. И ти няма да той крадец, който всяка вечер краде и си и работи нож, той е бил с всякакви престъпници. Той знае за какво става въпрос. Той не е умрял за тези кирливи 50 лева, че да каже нищо, ще рискувам. Той па може и да не стреля, щом го е насочил към мене. Може би е така го държи. Чай да пробвам, защото пък 50 лева си 50 лева. Ще ти кажа... Ще ти кажа само колко истории си чул. Добре, колко истории си чул... Да, няма такива. Така, добре. Има и нещо друго според мен. В щатите, като че ли, защото всички знаем, предполагам, знаете, нали, че затворите са пълни. Най-много затворници на главата населението, май 2 милиона... Чингетата имат инструкции, момчета, вече си ни е пълен квота, затвора, трябва да ги застрелвате да вече. Там затвора е бизнес. Нали, колкото повече вкарваш, толкова по-добре, затова се вкарват за най-мало такива престъпления. Имам чувството, че там човешкият живот просто не се цени. Тяхния импука, както въпросния с ножа, който ще изкочи на този с пистолета, него не му пука дали ще го застреляш. Аз точно това си мисля. Но пък са много чувствителни да не се обидят на някаква тема. Дали ги засегнеш. Да. Това си мисля, нали, че въобще не им пука. Законите, знаем, са едни от най-суровите, глобите са едни от най-суровите и тако. И въпреки това затворите са пълни, никой не му пука, убиват си, стрелят се. Има един чисто етнически въпрос. Във филмите, нали, въобще в масовата култура е представено, че най-опасните гета са там, където има доста чернокожи. Но ако хванем един квартал, в който има такива кубинци, латиноси, били там опасно ли е? Били тръгнал вечерта сам да се разхождаш из квартал изцяло с латиноси? Не. По-скоро не. Може би да не са толкова... Ако говорим за Майами, мога да говоря честно за Майами. Много по-комфортно бих се чувствал в латинския, отколкото в черното гето. Аха, защото аз съм гледал филми, нали, за и те си имат такива генгове, нали, латиносите, да, които просто имам чувството, че са по-брутални от всички. Много са брутални. И затова искам да те питам, де, нали, защото и не тук си знаем откъде бих минал, откъде не бих минал, какво е най-лошото, което може да ми се случи. И там, нали, затова искам нямаме да те питам. Нямаме такива крайности тук, макар че да, имаме факултета, примерно, и това е Столипиново, но... А? Достави темата. Добре, хубаво. Добре, ми хубаво, дайте тук да сложим една точка. Няма да варим пистолети. Ники, моля се, прибирай си го и само ако си твърдо решен. Аз съм да сигурен, го... че ако аз извада пистолет, да, ще кажеш, то ще ме гръмне. То психопат, Ники Банков. То ще ме гръмне. Дай да го наръгам тогава. Така е, така ще ме гръмне. Аз дали ще го ръгам или не. Добре, благодарим ви много, пичове, че гледахте. Не се стреляйте. Не се стреляйте, прибирайте си ги и така. Не ще ги бъдете. Бъдете ги само, ако ще ги използвате. Да вчетат дъвки турбо, докато ви капат зъбите. Докато капат всичките зъбки. Чао и до скоро, обичаме. Чао.